И какво става, хора? Аз съм Иво. Сега ще играем Clash Royale. Да, Clash Royale. И чакаме да зареди. Така, 7 арена съм. И това е клан. Ама тук нещо не ми зарежда, не знам защо. Ще донейтна. Ето зареди. Имаме две за кланчеста. Не знам, мисля с това дек да играя. И не знам, така може да играя. Може би да, така ще играя. Ето, почваме. И пускаме принц. Ето тук. Стрели ще пусна, защото знам какво ще стане. Кога ми пусна стрелите. И да, хора, сега пускаме торнадото. Така, вземи много. Мисля да пусна пеката. Добре, ще я пусна тази пека. И чакаме да заради миньоните. Не. Това. О, не. Пак. Ще ни зареди за стрели. Но се знае какво ще ни пусне. Така, убихме ги. Сега сме сами. Ето, пускаме торнадото. Така, убихме. Сега поне 2 пъти да вземе. Добре, 3 пъти взе. Голямата пека. И сега ще пусна принца. Пускаме принц и... Не балона, няма да го пускам. И така. Сега мисля скелет на армия, ама той ще ми пусне стрели. Ето, какво ви казах. И сега спокойно ще го бием. Но бързо балона. И аз не ми взем никакъв демидж. И сега мисля, че ще му взема вече кулата. Не се знае. Да, взехме я. Добре, много добре. Пускаме пътеката. И сега водим напред. Така. И вече спокойно мога да си пусна рицара и този матч печели. Не се знае още. Така, защото балона в момента води напред. И така. И така сега. За сега той ме води, мисля, че ще ме взе. Не, вземи я. Така. Така. Така и сега водим. Тук само ще му вземем. Не. Пускаме това торнадо. И му взимам всичко. Фак. Добре. Така пускаме балончето. О, фак, тук сега тази ще ми я вземе. Не, моля. Не, добре. Ще ми вземе, ще ми оставя на 4. 400. Так. Не, сега той ще ми я вземе край. Дръж. Браво, бе! Еми равенство. Можахме да го бием. Тук той ще ми я вземе и сега мисля, че ще играя торнамент. Ако имам джемове.
Да, имам джемове. Ще почна. И сега ще почна турнамента. Така. 8 левел ми се падна. Добре, че не ми се пада някъде 10 лева, защото ще му унищожи. Знаете много добре. Аз имам много по-слаби карти от 10 лева. Тук не така правим. И чакаме си тук. Тази пека. Добре. Тук му взех това. Арчерки ми пусна и ми няма колко да му взема кръв. 3 пъти ще го удара. Мисля, че 2 пъти ударих. Не бях сигурен. Пускам... Не, няма да пусна рицар. Пускам миньони. Миньон хор. И... това. Така, добре. Нещо ми зацепи, не знам защо. Тук ме взимам колата. Забудих се. За скелета се забудих. Убихме скелета. Така. Мисля тук да пусна Уизард. Добре. Тук малко торнадо, нали? Защото нямам нищо. Добре, взех му го това. Не, ще го оставя така. Морете. 2 пъти. 1 път, нищо. Така, добре. И сега мисля вече пътеката да пусна. Аз така я наричам, хора. И така. И сега мисля двама приятели тук да дойдат да ме гледат, ама след малко. Ще ги видим след малко. Тук ще ми вземе колата. Така. 10 секунди станах как го живее. Сега вече. Продължаваме напред. Добре. Пускаме Wizard. Тук не знам какво ще ми пусне. Ами торнадо. Ще пусна аз торнадо. Фак! 1 път. 2 пъти. Бум. Стой тук. Добре. Много напрежение. Фак. Тук сега ще ми вземе колата. И ще ме бие. Както винаги. Фак бе. Много гадно. Тук ще го бия този, ама не можах. И... не, няма да донетна. 10 минути стана клипа. Мисля да го спирам. Не, ще игра още една игра. Така.
крав ми взе. Добре, взех му. Не. Пак. Няма как. Добре, че не ми взе, торналото ми свърши работа. Ама тука ще ми взе на крав. Не, малко ми взе. И саквах елексир за балона. Добре, играеме. Тук мисля, че няма да ми остане за принца крав. Ще му вземем са скелетите. Добре. Това е добре, че сега се използва тея, иначе не знам какво ще направя. Пуснаме балона и торнадо, защото сега ще пусне... Не. Защото сега мисля, че ще пусне мигани. Не, няма смисъл. И взех му колата. Убих му миньоните. Не. Е така правим. Так. Добре, бе! Убихме му и... За малко. Мале, 9% хора. Не, тука. Много малко кръв ми стана, бе. Тук и това му взимам. Ограда. Стига, бе, човек. Ти си несериозен. Мисля, че няма да ми пусне скелети, защото не са ми дошли. Не, стига, човек. Много скучно. Хора. Няма какво да пусна, хора. Не ми останаха... Не. Добре. Не, защо пуснах пеката? Тия много ги мразя, хора. Една минута ми остава, съм много такъв. И хора, един път, бе, браво, бе. И гледай какво става. Стой та, гледай. Така. Уизърта поне един път. Браво. Добре.
една победа направихме. 15 минути. Ами хора, ще свършва клипа вече. Ще го спинам. Аз бях Иво. Чао, чао.